Veď preto ja sa bím, ve, hladko je, pod, pod, pod. Arve. Čepka. Kako treba postoji? Ne, neš omrem! Nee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 e
Oh fuck. Compassion! Отиваме в зона. Emergency pickup. Уби го е, Георги. Използвай emergency pickup, аре Мойс. Аре, иди, иди, иди. Не дей ме убивай, не дей ме убивай, не дей ме убивай. What the fuck? Не! О, не! Ти ме убивай, човек! Че, аз тъм те убих. Пием energy drink. Ах, погледни, бе. А, ти си дрип мен. О, виждам хора. Какво са всички сте дрип? Как не пацифистите, а ние дето бяха винаги на дрога, брат. Как бяха? Не, бе. Какво? Парат Патрик, моя тигра, не тъй съм. Какво е това? What? Е, много време охапна ми метките това. Що ви чак толкова зле, че който сме на... Това... Е, аз тъп чак обуде, тук ти го размазвам, просто проиграш врата. Толкова няма да направим. Умря ли? Оцеля!